Искам само един път да фанем некой, който краде чистачките пред блока. И ще му изкъртим зъбите, бате, чести кам! От тук всеки ден сменям чистачки. Писта ми на газа, 5 лева една чистачка. Мръсни селяци. За какво ти е тази чистачка, бе, бате? Какво ще направиш с нея? За какво ще? Що си? Мразите ли жените? Мразим жените! Мразя ги! Побелех от тех! Жена зад волана е като песък у резервуара, бате! Всички ми се качат на главата! Води ме омола! 500 лева в души! Бате, да ти серем от душите, да ти серем за 500 лева! Претенции, грим, прическа, лакит, не знам си какво. Па дай ми 50 лева за маникюр, па дай ми 100 лева за прическа при Гого, па дай ми, вземи ми живота ми, вземи! Мразим жените! Обаче моля да спим с мъж, ми не мога да спим с мъж, бате! Затова си трайкаш и си бълък цел живот, батенце. Мола? Окей, мола. Маникюрче? Окей, маникюрче. Фризура? Тети, аз съм си плешив, пари не дам. На кой още сте оправил колата? На Русица Кирилова там с животните с масло. Влиза ми тук от коня ми и вика ми, вихър ми накуцва нещо. И стане от природолюбители. Викам така ли, викам Душко. Слези на земята, не съм доктор Коин, учителката е. И чукваца на Тодор Живков, бате, чайката отзад, което е проблем. Бате, тук правиме коли, всички животни под шпагата. Значи разкара кол е страшно, отзад не го знаете. И шеза и викам, дах и 15 лева, извърте ми една тръба и се тръгна, който е добре. Какво мислите за републиканската пътна мрежа на България? Какво? За кое? Бате, ти нормален ли си, бе? Каква републиканска пътна мрежа, бе? Сменил съм за една година 16 000 амортисьора и 16 000 полоски, бе. Ти нормален ли си, бе? Насекъде е пълно с дупки, не мога да си карам колата, бе. Вие болни ли сте, бе? Чакай ми турата и винетка, бате, целогодишна 60 лева, бе. Как ще дам 60 лева за някакви пътища, които са пълни с дупки, бе, нещастия? Кате над някой да прави улиците, че от тази София съм село в Камбоджа, бе, бате. Вие сте се повъркали, бе. Магистрала Хемус се правят 20 години, на 3 години БМВ, кога пожаха да я правят. Републиканска пътна мрежа, няма такова чудовище в България. И стами на Вашкари, ние дни. Опрете пътищата и тогава своите винетки, да плащам за тоето духа. Първията печата. Какво? При мен е новия станал магиосник. Бе, са, бойче. Да вземе да оправиш пътищата и да се стегнеш малко, ще ти даме и магиосник. Ти с магиосен ме дам? Уши ми партия, какви ги правиш. Всички станахте магиосници. Она жена ми по-луде. Ще ти правим черна магия да ме обичаш. Значи, ако ти шитнем една черна магия, Ларо, знаеш каква любов ще дам. Сопълния, вервате ми от свръх естественото. Па вервайте, вервайте, ама не ме затормозяйте. Она по телевизията гледачката ми гледа. Какво гледаш, бе? Ти селски шебек, изнеден простак. Да ми като си вещичар, ми дай 3 милиона евро, ми превърни и ми дай. И ако има някакви проблеми, ми идите през сервиза, айде. Искам само един път да фанем некой, който краде чистачките пред блока. Направя си ***ката! Его е! Бабе! Възстелие на пръстените, ако искаш, се омагиосай! Възстелие на пръстените! Вземи там Гадолф, Рундолф и Гандалф и... Изнервям се!